Твой ден се завръща след рекламите. Време е за киберсигурност. Съдът остави и за постоянно в ареста хакера Теодор Илиев, представящ се с псевдонима Емил Кюлев. За него обвинението твърди, че през годините е успявал да пробие базите данни на десетки държавни институции, банки, застрахователни компании и други дружества. Според прокуратурата той е проникнал в информационните масиви на институции и фирми, копирал ги и ги е използвал, за да ги изнудва за пари. Миналата година 21-годишният мъж обяви, че е източил данни и от система на голяма застрахователна компания. Повече сега ще се опитаме да разберем от киберексперта и бивш директор на отдел киберпрестъпления в ГДБОП Явор Колев. Здравейте. Здравейте. Господин Колев, така като изчетох информацията, пробити общински служби, застрахователни дружества, изглежда като топ хакера на страната. 21-годишен. За съжаление, много такива младежи има, които постоянно, ежедневно се упражняват да извършват такива атаки. Различни типове кибератаки. Основно започват с дефейс на сайтове на известни институции или компании. Последствие DDoS атаки към компании, които затрудняват дейността им. И всичко това е свързано с опитите им да получат някакво финансово финансово сребряване. В този случай се твърди, че успял да събере около 800 000 долара в биткоин. 21 годишния младеж. Това какво означава? Че работи много отдавна или че много е работил? Това означава, че този човек вероятно преминали са през криптопортфейла му над 800 000 долара. Означава, че той е работил ефективно. Извършвал е такъв тип атаки, за които говорих преди малко. И фирмите и гражданите, които са били обект на атаката, са плащали, за да не са... Това си е работа на пълен работен ден, не е? Ами даже бих казал, пак казвам, тези хора са постоянно. Те имат високо самомнение за себе си. Млади хора, които живота им преминава пред компютрите, те нямат изградена ценностна система, не са наясно и с това какво последици може да има една такава атака, както за бизнеса, така и за обикновения човек. И аз в нашата кампания Пази детето в интернет се срещам постоянно с такива младежи и установявам, че никой не е разговарял с тях. Те не са наясно, че извършвайки едно такова действие, могат да изпълнат деяние, криминализирано в наказателния кодекс, което дори се наказва с лишаване от свобода. Това високо самомнение, това самочувствие, отделено от реалността, ли е причина да виждаме и в този случай да се самопохвалиш, че си пробил застрахователно? Да, това е много популярно сред тези хакери и не само в България. Най-известните хакери още от миналото, те държат на псевдонима си. Псевдонима никога не го променят. Виждаме, че сега като пример за тези хакери са и други младежи, които използват същия псевдоним, предлагат хакерски услуги. Да, хакерството стана като услуга и в тъмния интернет се предлага такава услуга. Да хакнеш пощенска кутия, да извършиш DDoS атака, да заразиш компютъра с определен зловреден софтуер. Всичко това се продава и може да бъде използвано. От всичко, което разбрахме до момента, което разбрахте по случая Емил Кюлев, така нареченият Емил Кюлев, какви щети е успял да нанесе за всички тези години? Най-вече говорим, разбира се, за публичните системи, но не само. Доколкото аз, като човек, който вече не работи в системите за сигурност, мога да кажа, че съм придобил информацията от явните източници, от това, което изтече в медиите като публикации от прокуратурата и това, което разследващи журналисти са достигнали. Но наистина, ако има 800 000 долара, тук става въпрос за сериозни суми, които той успял да, с които е успял да изнуди сега в медиите се появи информация, че така наречен мистериозен свидетел е дал показания на навеждащи разследващите към хакера с прякор Емил Кюлев. Дайте обаче, тъй като сте бил шеф на киберсигурност в ГДБОП, разкажете ни малко повече как се работи в тази ситуация. Това не е мистериозен свидетел. Това обикновено той е работил с човешко прокси или муле, както популярно го наричаме. Това са хора, които осъществяват контакт с жертвите. Хакера или организираната престъпна група или ръководството на организираната, тук в случая става въпрос за хакер само. Иначе в организираните престъпни групи, които се занимават с киберпрестъпления, ролите са много ясно разпределени. Там има нива.
и много, много трудно може да се стигне от мулето, от най-долното ниво до организаторите на престъпната дейност. Но тук при него, вероятно, той е използвал муле, за да запази своята анонимност, използвал е такова човешко прокси, което да комуникира с и да се среща с жертвите на киберпрестъпленията. Обикновено тези хора най-често попадат в полезрението на полицията. Много често те биват задържани и ако имат информация, предпочитат да не бъдат в ролята на обвиняеми, а се съгласяват на предложенията на прокуратурата да свидетелстват и да станат свидетели, което е много по-добра позиция, отколкото да си обвиняем с риск да влезеш в затвора. Не мога да кажа дали в случая е така, но мога да кажа, че така се действа. Добре, аз при цялото ми уважение към хакера Емил Килев и неговите способности, на 21 години да пробиеш толкова много публични системи, ми се струва, че проблема не е в него, а в публичните системи. Абсолютно прав сте. Абсолютно прав сте. За съжаление, за киберсигурност не се отделя достатъчно внимание нито от ръководството на държавата, нито дори от компании, които имат сериозни инвестиции в сферата на сигурността. Имал съм случаи големи компании от топ 100 на българския бизнес, които огромен ресурс за охранителна дейност, въоръжена охрана, физическа охрана, да, а през компютрите на техните счетоводства изтичат стотици хиляди евро. Вярно ли е, именно господин Колев, че може да се стигне, доколкото знам, при бизнес проблемите, където хакерите ги хакват, те ти дадат един ключ, който евентуално после си възвърнеш информацията. Ако не я възвърнеш, може да се стигне до загуба от 30% на годишния оборот. От такива големи суми. Ако говорим за един друг тип атака, така наречената ransomware атака, която е много популярна, и се, докато преди се атакуваха хакерите, атакуваха дребни потребители, вас, мене, блокираха ни компютърната система, там се съдържа информация, която е важна за нас и сме готови да платим 1000-2000 лева. Сега са се насочили към цели с висока стойност, компании, които могат да плащат милиони долари. И вероятно сте чували в медиите, излизаха съобщения за атаки към Acer в Тайван, към Colonial Pipeline в най-големия доставчик на горива в източното крайбрежие на Съединените щати. Там се искаха милиони долари откуп и се оказа, че за тях стои една руска хакерска група. Тук е така. И наистина, ако бъдете атакувани и бъде криптирана информацията на вашата компания, вие може да фалирате. Аз ще ви дам пример с една българска компания от миналата година. Това е Български пощи. По същия начин беше атакувана тя и тъй като това е държавна компания, за нея застана целият потенциал и финансов, и експертен на държавата, и тя стъпи на крака. Но компаниите, които биват атакувани и плащайки откуп, 95% от тях в крайна сметка фалират. Добре, много ви благодаря. На гости ни беше Явор Ковлев, киберексперт, бившият шеф на киберсигурност в ГДБОП. Говорихме си за хакера Емил Кюлев, така нареченият хакер Емил Кюлев, и за щетите, които нанесе той. Струми се обаче, че важното от нашия разговор е да изведем, че държавата и публичните институции не правят достатъчно, за да защитават себе си и нас през себе си от предстоящи кибератаки. Надяваме се това.